Гласът на поета Иван Христов звучи в двора на Британската библиотека. Гласът излиза от жълта тръба, извита в края като перископна подводница. Около перископа е нашата група за разходки из Лондон. Слушаме стихотворението на Иван Христов. Поетът говори за своя мечта. Мечта е за къща, в която може спокойно да пише стихотворения. Тази мечта е осъществена благодарение на някой си Лари. Лари е предоставил на Иван Христов къщата си за гости на брега на езеро в щата Уисконсин. Тя е точно обратното на това, което има Иван Христов в България. После гласът спира. Записът е свършил. Можем отново да пуснем Иван Христов или да изберем друг европейски поет. Някой предлага да пуснем отново българското стихотворение. Отново слушаме. Отново сме с мечтите си. Моята мечта е лудничани да чуват гласове, които разказват за опита на хората, родени в България. Това се случва по време на Европейският литературен фестивал в Лондон. Преводачката Анджела Родел е привела стихотворението на Иван Христов на английски. В стихотворението Иван Христов благодари на Лари за къщата, която му е предоставил. Ние пък благодарим на Анджела Родел и на Иван Христов.